започна подмяната на водопровода в хасковското село Узунджово. ЦИК допусна 15 политически формации до участие в местните избори в Хасково. Църквата в село Корен тъне в разруха. Добър вечер на 8 май. Вие сте с новините на ЕТВ. Започна подмяната на водопровода в хасковското село Узунджово. Заради ремонта затворен за движение е участък от пътя Хасково-Симеоновград. Очаква се дейностите да продължат около 2 месеца. Подмяната на водопровода в хасковското село Узунджово стартира преди дни. Ремонтните дейности се извършват на улица Аргир Стоилов. Предстои да се подмени тръба с дължина близо километър. Проектът е на община Хасково. Заради проблемния водопровод Агенция Пътна инфраструктура не успя да финализира и цялостната рехабилитация на пътя Хасково-Симеоновград. Целият водопровод е Етернитов, разбит на много места, там авариите са чести. Точно и поради тази причина АПИ не направи реконструкция на трасето, тъй като то ще бъде разкопано веднага. Има нужда от пълна подмяна на целият водопровод. Заради ремонтните дейности забранен за движение участъкът от пътя Хасково-Симеоновград в село Зунджово. Обходните маршрути за шофьорите са през Димитровград или през село Поляново. Пътят е затворен и е отворен само за живущите в Зунджово. За сега все още никой не се съобразява с това. Има жълти табели, където е указано кой къде трябва да мина. Моля да ги ползват. Това ми е молбата. Пречат на работата. Ремонтните дейности се извършват след проведена обществена поръчка и ще продължат около 2 месеца. Да бъде променен за 516 000 е цената на самия обект с ДДС. Има издаден акт 2, така че се надявам тук, че се календарен не да бъде приключен. Освен подмяната на водопровода, проектът включва и сградните отклонения, които са с обща дължина около 200 метра. Две общински предприятия в Хасково са с нови управители, тъй като старите са се пенсионирали. Бившият директор на хасковската полиция Атанас Ненков застана начело на обредния дом, а доскорошният общински съветник от ГЕРБ Димитър Траянов оглави общинско предприятие Спорт, отдих и туризъм. 15 партии и коалиции са допуснати от Централната избирателна комисия за участие в местните избори за общински съветници в Хасково. Общинската избирателна комисия се помещава на втори етаж в зала Дружба. До 17 часа днес партиите и коалициите, които искат да участват в местния вод за общински съвет на Хасково на 23 юни, трябваше да подадат документи в Централната избирателна комисия. Повечето от основните партии и коалиции са подали на централно ниво в ЦИК към заявление за регистрация и са регистрирани за участие в новите избори за общински съветници в община Хасково. Сега предстои партиите и коалициите да извършат регистрация в Общинската избирателна комисия. Тя вече е възстановила работа ежедневно от 4 май. Намира се и в друго помещение на втория етаж зала Дружба. Тази зала е абсолютно достатъчна и ни удовлетворява изцяло. Технически сме обезпечени с техника, предстои да назначим експерти и технически лица. Срокът за регистрация на партиите изтича в 17 часа на 13 май, а първата политическа формация, която вече е направила това, е Възраждане. Следващия ни срок е 21 май, в който регистрираме вече кандидатските листи на регистрираните партии и коалиции, в това число и местни коалиции, които тепърва могат да се регистрират до 13 май. И в това число инициативни комитети, ако има такива, за издигане на общински съветник. От Общинската избирателна комисия искат да получат възможност за назначаване на работа на група от експерти, които да съдействат при провеждането на местните избори. Предложението е изпратено до Централната избирателна комисия. Общо 31 партии и коалиции регистрираха в РИК Смолян кандидатските си листи за предстоящите извънредни парламентарни избори. Броят на кандидатите за депутати е 131. Както и на предишните парламентарни избори, мандатите за народни представители от 22-ри Смолянски избирателен район са 4. За тях претендират много кандидати. Общо ще се борят 20 партии и 11 коалиции, като общия брой кандидати за предстоящите избори е 131 кандидата.
С пълни листи от 8 кандидат депутати са коалиция ППДБ с водач настоящия народен представител Михал Камбарев. Има такъв народ с водач Андрей Кадишев. Бившият областен управител на Смолян Емил Хумчев води листата на БСП за България. Очаквано доктор Красимир Събев е водач на листата на ГЕРБ СДС. Изненадващо втори след него е синът на Тодор Батков, Тодор Батков младши. ДПС също регистрираха пълна листа с водач дългогодишния депутат Хайри Садъков. РИК е утвърдила в региона да има 261 секции за гласуване. Това са броят секции без подвижни, без лечебните секции. Предстоят на по-късен етап, за да се сформират и те. В момента текат сроковете за избор на членове на секционните комисии. Към момента очакваме предложенията от общините за тяхното назначаване, като крайният срок на общините да ни предоставят предложенията за членове на секционни комисии до 9 май, а следва ние да ги назначим до 14. До 25 май избирателите с увреждания могат да подадат заявление за гласуване с подвижна урна в съответната община. 9 недекларирани надуваеми лодки и 3 механични помпи откриха при проверки на граничен пункт Капитан Андреево. Съоръженията се ползват за превоз на нелегални мигранти. Контрабандните лодки са открити при 2 проверки. Единият от случаите от 2 май. На пункт Капитан Андреево пристигнал лек автомобил с чужда регистрация, управляван от мъж с двойно гражданство – турско и шведско. Той пътувал само от Турция за Швеция. Шофьорът заявил, че не пренася лични вещи, стоки или валутни ценности за деклариране. В багажното отделение на колата обаче са намерени 5 големи пакета с надуваеми гумени лодки с размери 3 на 8 метра. Другият случай е от 21 април, когато е извършена проверка на товарен микробус, пътуващ от Турция за Нидерландия. Българският шофьор представил редовни документи за превозваната групажна стока. Превозното средство е насочено за пролъчване с рентгенова апаратура, при която се установяват необичайни плътности в превозвания товар. При последвалия физически контрол митническите служители открили една надуваема лодка в товарното помещение, укрита сред другата стока. Работата по казуса с така наречените малки лодки е във връзка с борбата с нелегалната миграция и съвместното сътрудничество между Агенция Митници, Министерството на вътрешните работи и Агенцията за борбата с престъпността на Великобритания. През последните години британските власти отчитат, че предпочитан начин за нелегален превоз на мигранти от Европейския съюз към Великобритания през Ла-Манша е чрез използването на такъв тип малки надуваеми лодки, които са предвидени за десетина пасажери. Но с тях действително се превозват десетки мигранти наведнъж. Престъпните групи, организиращи трафика, купуват евтини, но и некачествени лодки, произведени извън Европейския съюз, които често не отговарят на стандартите за безопасност. Това заедно с претоварването на плавателните съдове е причина за множество инциденти със смъртни случаи. В доспадското село Любча опит за събаряне на незаконна част от къща завърши с ескалация на напрежението. Хора препречиха с телата си пътя на общинските багери и служители. При сблъсъка пострада жена. Александър Василев и няколко негови съселени пазят от рано сутринта къщата на 80-годишната баба Ише от багерите на общината, които са дошли да я събарят. Ние сме тук от 9:30 и няма да се махнем, докато те не си тръгнат. От общината твърдят, че постройката е незаконна. А в същото време има обжалване пред съда, нали, на решението и имаме още 2 дена срок, в който съда трябва да се произнесе. Те не го спазват този срок. Дошли са да събарят, не знам. Цялата работа идва от там, че един от членовете на семейството имал някакво противоречие с кмета и за незидание, ето, иска да махнат къщата, която си е от 73-та година тук, защото той е решил, че буквално преди изборите май трябва да се прави пак на много страшен, да наплаши хората. Ние сме се събрали тук, нали, да пазим баба и ще 80 годишна бабичка. Улица има голяма, всичко има, дойде да ми сатуриват къщата, не ги ли я срам? Къде да ида сега на старо време? Напрежението ескалира с появата на кмета на Доспат инженер Елин Радев. Жена твърди, че градоначалникът я ударил с керемида по главата. Кой хвърли керемидата? Господин Радев нарочно хвърли керемида. Кметът на Доспат категорично отрече всички обвинения. Значи аз не съм ударил никой, тъй като там имаше полиция, панах 2-3 кермиди да свалям, нахвърлиха се там всички срещу мене,
Даже му удари собственичката, тази стара жена, която му удари някакво парче, нещо му да удари леко, някоя жена, не знам какво станало. И се изпълнява на служебните задължения. И това е от 2-3 години. За какви репресии говорим, за какво говорим? Градоначалникът обясни, че изпълняват решение на Върховния административен съд за събаряне на незаконни пристройки към въпросната къща. Църквата в село Корен тъне в разруха. Храмът от години е в плачевно състояние. Сега жители на селото са се заели с кампания за възстановяването му. Ако не успеят, смятат да построят нов параклис. Жителите на хасковското село Корен посрещнаха пореден велик ден без да има къде да запалят свещ. Така ще бъде и на храмовия празник, който е на 21 май, когато църквата почита паметта на свети свети Константин и Елена. Причината е, че едноименният храм от години тъне в разруха. Опасно е дори да се влиза вътре. Това храм ли е? Това е някаква разруха. Нормално е да го обявя във всички медии, защото хората са изморени от писане на писма до инстанции насякъде, просто казва се няма пари. Румяна Латева е сред инициаторите на кампанията по възстановяване. Преди Великден заедно с други жители на селото успяват да почистят около храма. Църквата обаче остава затворена. Аз живея тук в това село от скоро. 5 години горе-долу съм тук в това село и от тогава се гледам църквата, се гледам. Опитвам се по някакъв начин да се свържа с където трябва, но не се получава. И затова решихме едино. Нека да научи целия свят за какво става въпрос. Защото вратите са затворени. Църквата е строена от жителите на Корен камък по камък. Така е завършена през 1923 година. Днес хората гледат към храма с тъга в очите. Тук се спомням, съм слезали корабийки, деца, дрешки сме взимали. Тук се радваме на тази черква. Сега се гледам и на мен да срещам заплача. Защото тук близко живеем за черквата и който няма средства, се стручи помогнем. Жителите се надяват добри хора също да помогнат за осъществяване на целта. Дано да има добри хора, да помогнат с средства, ако трябва и с доброволен труд. Кой с каквото може? 5 лева да влезе в сметката за нас е нещо. Малко по малко, с годините, дано да се възроди. Кой по един, кой по 5, според възможностите. Дано да стане нещо. За ремонта на църквата ще са необходими много средства. Ако не успеят с тази цел, жителите на Корен искат да си построят параклис. За това също ще бъде нужна значителна сума. Първо обаче трябва да се учреди църковно настоятелство. След това и да се открие дарителска сметка. А надеждите на хората са в близко бъдеще да имат действащ храм, който да е отворен не само по празници. 2 пункта за раздаване на храна от детската млечна кухня бяха разкрити в кърджалийския квартал Възрожденци. Това се налага заради големия брой ползватели на услугата в района. Над 250 деца от 6 месечна до 3 годишна възраст ползват услугата Детска млечна кухня към социалния патронаж в Кърджали. Близо 100 от тях са от най-многолюдния квартал на града Възрожденци. Поради тази причина там бяха разкрити 2 пункта за раздаване на храната в района на блокове 20 и 55. Мисля, че с откриването на 2 пункта за млечна кухня на най-възловите места във Възрожденци, спазваме едно обещание и полагаме основите детска млечна кухня да се разшири. За родителите разкриването на тези пунктове улеснение, тъй като до сега те трябваше да отидат до центъра на града, за да получат храната. Много по-наблизо ни е. Аз живея тук на 2 крачки и пеша с детето мога да идвам. А преди това отивахме с кола до центъра. Сега нямаме много по-удобно. В такъв случай какво ви спестява това? Време. Улеснение, аз съм баба, тук съм на гости и я гледам в момента, така е по-удобно. Не се слиза в центъра. Повече може да се занимавам с него, защото трябваше да излезна по-рано и съня ни закъсняваш, обедния съм, сега ни е доста по-добре. Таксата за храната остава непроменена и тази година 2 лева. Поетът Петър Чухов получи присъдената му национална литературна награда за поезия Пеню Пенев. Тържествената церемония се състоя в лятната градина на градската библиотека в Димитровград.
Петър Чухов получава националната литературна награда Пеньо Пенев за цялостен принос в развитието на българската поезия. Отличието му бе връчено вчера вечерта от кмета на Димитровград Иво Димов. Бих искал да поздравя на първо место журито, което прие поканата ми и участва в цялата тази процедура. Мисля, че избор им не беше никак лек. Благодаря и на Общинския съвет, който утвърди предложението ми. Чухов благодари за наградата и сподели, че Пеньо Пенев е един от малкото автори, чието стихове помни от ученическите си години. Преди няколко години, разхождайки се, видях алеята с билбордовете, където са образите на всички носители на наградата Пеньо Пенев. Интересното беше, че имаше един празен билборд най-отпред. И аз реших да се снимам пред него. И се снимах и стана чудесна снимка. Все едно наистина съм лауреат и съм на този билборд. И ето изведнъж се оказа, че моето желание да се снимам пред този билборд се осъществява. Слово за лауреата произнесе писателят и редактор-академик Владимир Зарев, който определи Чухов като поет, имащ таланта да лавя, оживява и проявява миговете, като ги превръща в памет и красива вечност. Преди години с Петър Чухов бяхме жури на конкурса Южна пролет. Навръщане от Хасково, докато преминавахме през някакво село, забелязахме, че на купола на черквата е каснал чтъркел, който закриваше кръста. Петър Чухов мигновено реагира и направи едно от чудесните си хайко. Ето го. Стара черква на камбанарията вместо кръст щъркел. Петър Чухов е роден на 23 юни 1961 година в София. Завършил е библиотечни науки в Държавния библиотекарски институт и социология в Софийския университет. Дебютира през 1980 година във вестник Българска армия. Първата му книга е лирическа – Градината на слабата реалност. Включен е в много антологии в България и в чужбина. Творбите му са преведени на над 20 езика и са публикувани в над 25 държави. Ученици от гимназии в Хасково, Димитровград и Пловдив се включиха в младежка конференция «Модел на ООН». Тя се проведе в зала Гросето. Организатор е езиковата гимназия доктор Иван Богоров. Младежката конференция имаше за цел да отбележи Деня на Европа, работата на ООН и да изгради възможности за ученическо развитие и сътрудничество. За мен е удоволствие да съм в Димитровград за втори път. Всъщност по такава инициатива, която е свързана с и училище посланици на Европейския парламент. Много се радвам. В тази зала обаче съм за първи път, така че за мен е удоволствие и приветствам тук. На откриването на събитието присъстваха кметът на Димитровград Иво Димов, неговият заместник Яшо Минков и председателят на Общинския съвет Гергана Кръстева. Изключително ми е приятно да виждам интелигентни, млади, усмихнати хора, особено по такъв повод. Искам да знаете, че подобни мероприятия и подобни събития първо ви учат на много положителни неща, второ ви предоставят необходимия опит и рутина, за да имате възможност в бъдеще да вземате правилни, адекватни решения и да избягвате подобни кризи. По време на конференцията учениците влязоха в ролята на исторически герои и участваха в симулация на историческа криза. Те трябваше да се справят с различни задачи, като се наложи да практикуват дипломация и сътрудничество. С идването си днес тук вие показвате отдаденост към дипломацията и че работите върху основните умения за това как да бъдете бъдещето на България. Трябва да сте горди с това и се надявам деня да бъде приятен, забавен, вълнуващ и да научите нещо ново и полезно. В конференцията се включиха ученици от езиковата гимназия доктор Иван Богоров и природо-математическата гимназия Иван Вазов от Димитровград, езиковата гимназия професор доктор Асен Златаров и природо-математическата гимназия академик Боян Петканчин от Хасково, както и математическата гимназия академик Кирил Попов от Пловдив. Млади изпълнители от България, Турция и Гърция ще свирят в общ концерт в Хасково, посветен на Деня на Европа. Той ще се състои на 9 май в театър Иван Димов. Входът е свободен.
Концертът «Децата на Европа» ще отбележи деня, посветен на мира и единството между страните на Стария континент. Той се организира от община Хасково и камерният оркестър, а днес в Младежкия център се проведе последната репетиция преди концерта. Заложихме на нещо, където не може да сбъркаме. Заложихме на едни прекрасно талантливи деца, прекрасни деца, които изпълняват с много голямо удоволствие и с много хъс, дават пък на нас надежда и стимул да извием възможно по най-добрия начин това, което са ни предоставили авторите. Между три държави ще бъдат разделени нашите солисти, ще ги обедини оркестъра, разбира се, и много силно се надявам наистина да има една много топла публика в залата, такава на каквато ние сме свикнали, защото сме се разглезили малко тук. В програмата са включени произведения от Волфганг, Амадеус Моцарт, Антонио Вивалди и Йохан Себастиан Бах. От българските композитори ще бъдат представени творби на Константин Илиевски и Борислава Танева. Много съм щастлива, че ще прозвучат две мои произведения. Това са два концерти пиколи. Едното е за пиано, едното е за флейта. Това са малки концертни форми за съответно за пиано и за флейта и струнен оркестър, които смятам, че са една неразработена ниша въобще в композиторския свят. Няма такива много образци за млади, малки, да кажа, малки солисти и оркестър. И желая успех на солистите и много благодаря за възможността да ги представя. Концертът ще се състои на 9 май от 19 часа в театър Иван Димов. Входът е свободен. Фотоизложба, озаглавена „Срещи с природата“, бе показана в читалище „Нов живот“ в Момчилград. Тя представя красиви места от Родопите и българското Черноморие. Автор на фотоизложбата е кърджалиецът Тенчо Петков, който от години живее в Бургас. В експозицията са подбрани 30 фотоса, запечатали популярни и не толкова природни забележителности в източните Родопи и Черноморието. Не са равен брой 15 на 15 от Родопите и от морето, но сме се постарали да подберем кадри, които да представят по възможно най-добри начин и двата региона. Всъщност има много фотографии, които бих казала, че обединяват двата региона. Да. Защото природата е красива навсякъде и всъщност точно това е идеята на целта на фотоизложбата ни, да покаже красотата на природата и на източните Родопи, и на Бургаския край, и това, че природата навсякъде е хубава и навсякъде заслужава да я опазваме. Целта е да се опазват тези места, защото, за съжаление, е така доста негативна тенденция. Едно място, когато се популяризира, много бързо да се зарива с буклуци, замърсява се. Любимата фотография на автора е тази, запечатала уникално явление в Странджа. Танцът на светилките на горските феи е едно наше много-много любимо място в Странджа, където винаги отиваме в сезона на светилките. И там е наистина като магия. Светилките са като река в гората, без никакво привлечение, не се налага допълнително засилване с софтуер на ефекта. Наистина е приказно. Благодарение и на умението на Тенчо да предаде красотата на природата с красиви, качествени кадри. Защото ние като отидем на дадено място, то е вълшебно, то е много хубаво. Но не всеки умее да заснеме по такъв начин, че да може и другите хора, които не са ходили на това място, да го видят. Фотоизложбата може да се разгледа в читалище „Нов живот“ до 29 май. Може да се види отново в периода 22-27 юли в градския парк по време на 15-та международна среща „Момчилград винаги в сърцето ми“. Така се разделяме. Останете с програмата на ETV. Спокойна нощ!